След като в последно време Dell позагуби глобални позиции, сега се опитва да възвърне имиджа си на компания, предлагаща качествено изработени и производителни машини на цена, достъпна за масовия потребител. Не е случайно, че за целта американската компания се обръща към своята утвърдена Inspiron или Inspiron серия, която им донесе сериозни приходи с модели като N5010 и N5110. Inspiron 5521 получава цялостно обновен дизайн и параметри, с изключение на някои цветови елементи, които бяха характерни и за предходните поколения от Inspiron семейството. Той представлява подобрена версия на 5520 и по-висок клас от 3521, които притежават сходни черти. Традиционен позитив на използваните в последните няколко серии компоненти е фактът, че следи от пръстови отпечатъци по-трудно се натрупват по корпуса, а за направата му са използвани алуминиеви компоненти. Като цяло моделите са сравнително леки, под 2,5 кг за 15,6 инчов модел, което винаги е добре, а дебелината на корпуса е увеличена само от батерията, която заема място точно под рамката на дисплея и повдига малко задната част на лаптопа. В общи линии това не е най-тънкият профил за 15 инчов лаптоп на пазара, но размерите му са в рамките на нормалното, около 3 см в най-дебелата част. Конструкцията определено е много стабилна и солидна, известна гъвкавост при клавиатурата се забелязва единствено при по-силен натиск. Всъщност бихме предпочели ходът на клавишите да бъде една идея по-дълбок, което е единствената ни забележка към клавиатурата, но тя в комбинация с приятния тъчпад ще ви осигури лесен и комфортен контрол над лаптопа без никакво съмнение. Разнообразието от цени за тази серия предполага по-голямо разнообразие от технически характеристики. Дисплеите предлагат 15,6 инчов диагонал с резолюция от 1366 по 768 пиксела до Full HD при различните конфигурации. В официалния уебсайт на Dell не открихме информация за модели с по-висока от стандартната HD Ready резолюция, но пък това, което виждате в момента, е именно лаптоп с Full HD 1920 по 1080 пиксела. Заедно с това имаме и опции за матово и лъскаво покритие на дисплея, което е рядко срещано в масовите класове. В днешно време съществуват дори опции за поръчка на модел с тъч екран. Яркостта на дисплея е над средното ниво за този клас, а тестваният от нас матов дисплей се оказа много ярък и удобен за работа в светли помещения, но пък ъглите на виждане бяха типични за този вид дисплей, като не се отличаваха с висока видимост при хоризонталните ъгли. Съвсем логично от глянцовото покритие можем да очакваме по-широки ъгли на виждане. Интересни особености има и при производителността, тя се осигурява от процесорите на Intel Core i5 и 7 от последно поколение. Dell Inspiron 5521 е една от първите лаптоп серии снабдени изцяло с ниско волтажни процесори на Intel. Това е концепция, която очакваме да се налага при всички Intel базирани лаптопи. Все пак това не бива да ви заблуждава за мощността на машините. Високата производителност и ниското потребление на тези процесори идва с максимално рационален разход на енергията, а в случай, че е необходима висока производителност за актуални заглавия при игрите, моделите имат опции за доставка не само с Intel вградено видео, но и с AMD 8730 или 8750, които демонстрират топ ниво при графично натоварване. Очакванията ви към батерията трябва да бъдат някъде между 2 часа и половина и 3 часа и половина, в зависимост от употребата и точната конфигурация на модела. Звукът определено можем да отличим като дълбок и плътен, надминаващ средното ниво на повечето лаптопи на пазара, определено приятна изненада за нас. Без колебание бихме нарекли Inspiron 5521 не само красив и елегантен, но и една от най-симпатичните машини, които в последно време въобще е попадала в ръцете ни. Заедно с това предлага достатъчна свобода на избор между модели с различни цени и параметри, за да подхожда не само на хората с различни вкусове и нужди, но и на тези с различни бюджети. Все пак това са модели, които се срещат най-вече в ценовия клас над 1000 лева, а неговият бюджетен събрат 3521 може да ви предложи и по-ниска цена, но и не толкова симпатичен външен вид и метал в корпуса. Повече и за двете серии може да намерите на laptop.bg и newslaptop.bg.